πιάντο δεν κρακούσε. Μαρία, Μαρία, Μαρία. Το βρέστο πέρε. Забравих си книгата, която ми се чете и сега ще трябва да свиря до откат, за да заспя. Мария Каракушева в Туитър. Всъщност ние я познаваме от Туитър. Едно момиче ни направи впечатление, че пише много умно и интелигентно по теми, по които и ние се вълнуваме и разучихме коя е Мария Каракушева. Какво прави Мария Каракушева? Свири страхотно на пиано и прави невъзможни неща, като например да смеси класика с хаос, джаз и какво се сетите. Последния штрих на създаването на едно произведение. Първо се започва от идеята за главната тема. Тоест, аз решавам кое би стояло наистина добре с хаос, защото все пак е много финно и много трябва да се внимава да не стане кич, когато се използва класика и се смесва с друг стил. Оттам нататък, когато аз съм готова с моят материал, работим заедно с DJ Бора, с който 3 години създаваме Classic in the House, нашият общ проект. И процесът на работа продължава. Непрекъснато развиваме музиката си. Например, нещата, които сме направили преди 3 години и сега, определено голяма разлика. Продължаваме да ги развиваме в, надявам се, в положителна посока. Мария Каракушева, 2. Здрасти. Здравей. Много интересен панталон имаш. Благодаря. Как стигна до него? По интернет. То стигна до мене по-скоро. А предния път беше романтична, а сега си и рока джинк. Сега времето повлия. Много се предсних да не ми е студено, но по принцип винаги свиря с рокли. Това ми е запазена така марка. Колко ти е пианото живота? Колко ми е пианото? Да. Като процент? Еми, горе-долу, както 90. Усещам. 90. Да. А кой ти беше, на колко години ти беше първия самостоятелен концерт, помниш? Да, 6-ти клас. 6-ти клас. Да, и... да, България. Вау! Да, директно. Стартирахме. Как беше? Тогава много се предснявах, но въпреки това аз... Още преди този самостоятелен концерт имах полусамостоятелен в Гърция и в България и бях набрала скорост, така че този концерт беше по-скоро естествено продължение. Казва Мария Силвестър. Това е Мария Каракушева. Залагаме на принципа на Моцарт. Просто и гениално. И скромно. Да, особено скромно.